Виж как водата извира директно от реката под налягане. Тук някой е сложил една тръба. Ето е рекичката. Натам се ходи. Виж. Натам се ходи за Пекин бивак. А пък наляво язовир Тошковчат. Още по-хубаво. А пък това място се нарича Гацова ливада. Е така. С изворчето. Това е извор на живота. Това е извор на живота. Така към мен. Ами да. Къде може вода да извира директно така под налягане от реката? Само тук. Ясно ли е? Ясно е. Дай да пъснем как. Така. В ръчичките ли? Това е много странно. Ето и Слави идва. Помислихме, че е мечката. Ага. То това мост ще е паднало. Да. Обаче някой щупил тръбата. Обаче голямо наляда. Какво берете? Кантарион? Жълт кантарион. Много полезен за стомашно-чревни разстройства. И става вкусен чай става от него. Тази голяма природа не дала много. Като няма гъби, ще наберем билки. Да. Веси, ела кажи тази билка, каква беше тук? Царичето ли? Цариче, да. Цариче. Тя е любимата на Свилен. Любимата билка де. И мащерка има тук. И мащерката я слагаме в боба. За чубричка. И в чайчето. И в чайчето. Ама тук наистина има много царичи. Той при нас има много. По това пътче сега ще стигнем до Голям Беглик. Сега ли бе?
Ами да. Кое? Там има някакви указателни табели. Айде обра всички билки. Айде, че трябва да ловим пастърва.